Добро утро, днес и добро утро на зрителите на канал 3. Преди около две седмици беше дадено началото на момента, в който трябва съответните организации, домоуправители или граждани да дават предложения във връзка с изменението на наредбата и на закона за етажната собственост. Идеята на тези изменения са да бъде регулиран и да се въведе отношение между отделните етажна собственост от различен характер, сгради от семействено предназначение, като жилища, офиси, търговски площи, комплекси от затворен тип, както и ваканционни комплекси. Казах вече, че при около две седмици започнаха предложенията да бъдат давани. Нека да видим едно от предложенията, на които са дадени от Националната агенция на домоуправителите в Република България. Какви са техните предложения и защо според тях настоящата наредба, която е от близо 10 години не е променена, не функционира? Вижте. Основните неща, които според нас би трябвало да се променят, са от чисто практическа гледна точка. Те са следните. Тъй като много контрагенти на етажната собственост ежемесечно фактурират дейности и услуги, които се доставят на етажната собственост. Т.е. това са фирмите за абонамент и сервиз, почистването, електричеството в етажната собственост и те не се влияят и не зависят от обитаемостта на апартаментите в сградата. Така че това, което е като предложение от наша страна да се промени текста от закона в тази му част, че да не зависи от това дали ги има или ги няма хората, таксите да са стационарни. Друго основно предложение е да се издава удостоверение от страна на управителя или на управителния съвет, когато има разпоредителна сделка и смяна статута на собственост на апартамента, че той не дължи такси към касата на етажната собственост с редица документи, които са необходими при четенето на сделката пред нотариус. Това също е прагматично и мисля, че ще доведе до едно така по-висока събираемост към каста на етажата собственост, защото в момента съществува такъв проблем. Нови собственици са стари задължения от старите собственици, почва се едно прехвърляне на отговорности и всъщност в крайна сметка потърпевши са останалите изрядни платци към каста на етажата собственост, тъй като те също имат права като такива. За момента има още едно предложение, което мисля, че така добре би се позиционирало и би дал друг смисъл на това, което до момента се случва. Това е да има райониране на зони, както с други наредби или постановления на общини. Примерно за преместваемите обекти може да кореспондира това същото нещо, тъй като трябва да има минимални ставки за район център, за район периферия, зад периферия и така нататък, защото сградите в районите в центъра има такива, които са паметници на културата. Те изискват по-специфична поддръжка на орнаменти, на капители и на други такива неща, които естествено искат и по-високи приходи към каста на етажната собственост. Според вас като национална асоциация, кое налага тези промени в тази наредба? Нефункциониращи и неработещи текстове от закона, защото в момента основният недостатък е това, че когато собственик писменно уведоми управителя на етажната собственост, че той не отсъства по-малко от 30 дни в годината, на него не му се начислява такси, на него му се начислява само фонд ремонт и обновление, който минимум е 1% минималната работна заплата. Естествено, с такива стойности и с такива средства няма как да искаме да се поддържат добре и така да изглеждат добре сградите и общите части в тях. След като разбрахме какви са предложенията от Националната асоциация на домоуправителите в Република България и какви са евентуално другите промени, които се предстоят да бъдат залегнати в тази наредба, които да бъдат включени в закона за етажната собственост, сега по тези теми и всичко това, което предстои да се случи, разговаряме с Гергана Благиева, директор на дирекция жилищна политика в Министерство на регионалното развитие и благоустройство. Добро утро, госпожо Благиева. Чухте част от предложенията, които са осъществени или дадени като предложения от Националната асоциация, но знаем, че тези предложения валят непрекъснато към вас, да ни кажете малко по-интересните, които са дошли и какво, защо наистина тази наредба предстои да бъде променена. Добро утро. Законът е от 2009 година и неговото 10-годишно прилагане показва, че има неща, които трябва да бъдат подобрени, защото не постигаме ефективно регулиране на отношенията в етажната собственост. Нещо повече, виждаме доста междусъседски скандали, които понякога път ескалират в голямо напрежение и всичко това и многобройните жалби и сигнали, които получаваме в министерството,
Министерството, както и писмата, които получихме преди започване на тази обществена дискусия, показаха, че е време да променим нещо в закона, така че да почнем да регулираме по-добре отношенията в етажната собственост. Предложенията, които господин Димитров току-що сподели с нас, знаеме ги, те са доста актуални и ще бъдат разгледани в предстоящите обсъждания. Има и много други предложения, но основно това, което гражданите ги вълнува, е трудно да събираемост на дължимите суми от некоректни собственици, нежелание да се плащат тези суми, трудното провеждане на общите събрания, проблема с необитаемите апартаменти, за които собственици не плащат почти нищо, защото отсъстват дълго време. Много голям проблем, който беше споменат току-що, е това са комплексите от затворните и ваканционните комплекси, където по-голяма част от собствеността принадлежи на чужденци, които ги няма в България, а тези комплекси трябва да се поддържат целогодишно, за да може да бъде запазена тяхната стойност. Нещо много важно, другото е влизането на професионалното управление в този сектор. Не защото го няма в момента, защото не е регулиран като бизнес. Тоест, от тук нататък всичко това, което евентуално събирате като предложение и мнение, ще бъде подложено на обществено обсъждане. До 15 април събирате тези предложения? До 15 април събираме предложенията, след това се започва паралелна работа в няколко работни групи, които по категории да подготвят текстовете в закона. Нашето желание е в началото на септември да имаме готови текстове, като преди това ще бъде направена много широка информационна кампания във всичките 28 области, областни центрове, където ще има дискусии с гражданите и с кметовете на общините. Кметовете са много важни в този процес, защото това, което трябва да бъде променено в закона, е техните правомощия и техните по-големи контролни функции. Една от причините законът да не работи в момента, това е липсата на контрол. Казахте сама слаба събираемост на таксите и разногласие в жилищните входове. Какви ще бъдат санкциите, евентуално предвидят ли са санкции в новия закон, ако даден собственик на жилище не плаща съответно за поддържане на общите части на входа? Със сигурност той към момента трябва да плаща, но много трудно се стига до събиране по съдебен път. Т.е. много дълга процедурата и голяма част от хората, от домоправителите, от общи събрания се отказват да тръгнат по този път. Това, което като идея има в момента в предложението, което го обмисляме, собственици, които не посещават събиранията на общо събрание, заседанието на общо събрание, да бъдат лишени от право на глас. Надяваме се, че по този начин ще ги накараме да бъдат по-активни във взимането на общите решения. А тези, които не си плащат такса, по какъв начин ще бъдат събрани техните такси, в случая, които се дължат към общите? Има ли някакво наказание, което се предвижда за тях? Да, много интересна идея има, която вече споделихме в предишните седмици. Това е когато има несъбрани такси и в края на календарната година те не са погасени, да минават като задължение към общината, която ги събира. Т.е. с местните данъци и такси да бъде събирана и тази такса. И друго нещо, което и господин Димитров сподели, да предложи, когато има разпоредителна сделка с имот, когато се изповядва сделката пред нотариус, се дава информация дали са платени таксите към етажната собственост. Ако те не са платени, да се погасат преди да се изповяда сделката, или другия вариант е новия собственик да подпише декларация, че се поема и тези разноски, които не са платени до момента. Тоест, от думите ви разбирам, че примерно домоправител подава информация до съответната община, че даден собственик на жилище не си плаща таксата, която е задължително, която трябва да плаща всеки месец към входа и съответно по този начин, че са годишните данъци и такси да му бъде приета, така ли да разбираме? Да, механизмът е първо предстои да се уточни, но това е един от вариантите в началото на всяка календарна година да се подава информация за неплатените такси за предходната календарна година, те да се начисляват с местните данъци и такси, разбира се, с лихва за забава. Друг един казус, много често се коментира за това, че собственици на апартаменти, които живеят на първи и на втори етаж, да не плащат такса асансьор. Това ли са наистина предвидените нови неща, които трябва да залегнат в новата наредба или как се предвижда от нататък да се случат нещата? Но все пак знаем, че ако не дай си Боже, някой от собствениците на апартаменти, примерно на втори етаж, е с примерно степен инвалидност или по някакъв начин трябва да се предвижи, как се процедира в такъв случай? Ние трябва да обхванем всички случаи в една норма от закона, не трябва да коментираме частните случаи. Те трябва да плащат такса, не разбира се в пълен размер. Това, което предстои да се направи, да се измисли по-справедлив механизъм за разпределение на таксите, които са за ремонт и поддръжка в една етажна собственост. Вече в таксите, които са за фонд ремонт и обновяване, те са съгласно идеалните части, които притежават отделните апартаменти в сградата.
Те първо предстои да се измисли механизма как ще бъдат изчислявани таксите за асансьор. При възникване на скандал в дадения вход, примерно, как ще се процедира, примерно, за неразрешаване на проблема, така че, примерно, абсолютно всички да бъдат изрядни или по някакъв начин да не се стига до такива конфликтни ситуации? Предвижда ли се нещо в тези наредби? Ами, предвижда се увеличаване правомощите на общото събрание. Т.е. когато дадем повече права на общото събрание и повече задължения на отделните собственици, смятам, че нещата ще се регулират в правилната посока и отделно местните власти. Те трябва да влязат с по-големи контролни функции, защото жилищната политика е местна политика и местните власти са до някъде длъжници на хората в съответните райони, а с съвсем малко средства те биха могли да направят едни информационни кампании, защото практиката показва, че гражданите не познават, имат откъснати познания за закона за управление на етажната собственост, а това мисля, че ангажимент на общината с курсове или с информационни кампании по някакъв начин да разясни какви са правата и задълженията в етажната собственост. Не трябва да забравяме, че трябва да имаме голям ангажимент към собствеността си. Това е нашата собственост. Нека да кажем още веднъж, от тук нататък до 15 април събирате предложения и мнения. Какво следва, въпреки че казахте, ще бъдат поканени на обществено мнение, от тук нататък кои ще участват в това обществено мнение и кога трябва да бъде евентуално внесен за окончателно приемане или за предложен всъщност новия закон? След 15 април започва същинската работа по текстовете на закона. Да, ще бъдат създадени, те са вече в процес на създаване работни групи с участие на различните ведомства и включително и браншовите организации. Както казах, надявам се в края на лятото, от началото на есента, да имаме готови текстове, които да бъдат вече публикувани за обществено обсъждане. Аз си благодаря, госпожо Богиева. Уважаеми зрители на канал 3, разбрахте, че продължава събирането на мнение от граждани, организации с цел подобряване на работа на жилищната етажна собственост. Разбира се, тези предложения може да ги отправите до Министерство на регионалното развитие и благоустройство, което след което започва, както разбрахте, същинската част, но едно е важно. Да бъде постигнат консенсус между всички тези, които живеят в жилищата, за да не се стига до конфликтни ситуации. Това е 10 към теб.